Pick up the pace. Здравейте всички от Вилбок 7, аз съм Дана 961, а.к.а. Бизи. И днес ще направим едно... Какво? Някакво едно? Скочи в водата за малко безплатни диаманти. Няма ли пенокол? Диаманти? Там има някаква вратичка ли? Какво е това е? Мик, що му казваш? Ой! Гай! Това ули беше! Да, така може да изглежда. Така може да изглежда някой от вашите приятели. След като сте го прецахали доста мазно. И как да го прецахате толкова мазно, ми елементарно е. Просто копаете някаква дупка, примерно 4x4, и копаете доста надълбоко. Трябва да е принцип само на бълшевиско. Копаете доста надълбоко, така че да не се вижда, че това е люл. Трябва да ви тъмно синово. Кое е лево да речем? На 20 лево би трябвало да е прилично. Ето така някакси. И колкото повече се отдалечаваме, толкова повече не виждаме какво точно има долу. Даже също с 20 е прекалено много, но пак е тук, нали, се вижда, все едно има вода. То също няма вода, нали, колко повече приближава. Ай! Да. И това като цяло идеята на това троване, просто слагате уи, вашия приятел пада долу, разбива се, всичките му 16 лева, ето са в него и диамантите му просто изчезват и отиват при вас, което е pretty cool. Това е като цяло идеята на това тролване, е просто тия в Майнкрафт, която така да се каже, нали? И да, като цяло, ако искате още такива клипчи, пишете в коментарите, виждате, че правя постоянно, така че до виждане, дано ви е харесало.